Отново е месец май и не случайно кацаме на летището на Уиндхук. С мой стар приятел сме ловували няколко пъти в Намибия. А сега неговият голям син Стивен ще бъде редом с баща си. 14 май. С полет от Франкфурт се преземихме на зале слънце на летище Хосея Котако. На следващата сутрин в Уиндхук в 5 часа ни взе нашият стар познат шофьор Ричард и се отправихме на път към град Гроудфонтейн. Пътувахме повече от 3 часа, докато се срещнем с нашия стар приятел Яко Ван Хеерен. Той ни посрещна сърдечно и скоро се припомнихме нашите общи ловове с него от преди 3 години. С колата на Яко се отправихме към тяхната семейна ферма на около 30 минути от града. Там взехме едно ремарке с необходимо оборудване и оставихме малък подарък на жената на Яко. Bulgaria for you and from the children. Yeah. Thank you. I appreciate. Thank you. Thank you very much. Погувахме се бързо с нея и тръгнахме на път към провинция Каванго. След повече от 4 часа спряхме за малко до офиса на местните рейнджери и комуната. Взехме от тях документите за нашия бъдещ лов на слон и хипопотам. Тук имаше членове на комитета по опазване на околната среда, които се събираха редовно на 2 седмици или по-често, когато имаше ловци в района. На този плакат се виждат животните, които обитават провинцията и са предмет на лов. They cannot get meat because what happened previously, they used to collect a lot of meat, 50 bags. От този знак с предупреждение «Внимание, преминаващи слонове», завихме от главното шосе към лагера на професионалният ни ловец Яко. Навсякъде имаше пясъци, които затрудняваха движението на тежката кола с ремаркето. Наложи си нашият помощник Сигарет да изпусне въздух от гумите. Така вече тръгнахме по-лесно из буша. След 10 минути пристигнахме в нашия лагер. Аз съм бил тук преди 4 години с мой друг приятел и добър клиент. Това ли е палата за чудо и приказ? Да, си осветление даже вечерта. Няма да ви е тясно тук, нали? Hello. Скоро двамата ловци простреляха карабината, която щяха да ползват следващите дни. Чакай, изтървах. Калибърът 375 Холанд е подходящ за много африкански животни, ако куршумът е отправен където трябва. Добре. Mr. Cigarette, who is the first now? First shot, yeah. Краси, това е това. That's the second, yeah. Толкова неточно. Как може Ама, да. Ама просто видя пушката как... не е моята, затова. Да. Патрона е изработен тук на полето. Дигнахме тост за успеха на нашето майско начинание в Намибия. Яко отново ни показа на снимките къде трябва да се цели ловецът, попадайки в различни ситуации при срещи с слонове. Там влиза в сърцето, зад кръка всъщност. You see this bone.
Ето той Always копия. follow that bone and on the bottom of it. Ако се дигне малко главата, Then you move about 2 inches down. с 2 инча 5 см отдолу стреляш. Да. Вечерта покрай лагерният огън дълго си приказвахме за стари и нови сафарита и съвместни приключения. Окаванго е един от 13-те региона на Намибия, преди да бъде разделен на източно Каванго и западно през 2013 година. Той се характеризира с високо ниво на валежите, което не е толкова характерно за по-голямата част от страната. Това го прави добре развит селско-стопански район с високо ниво на посевите. На север Окаванго граничи с провинция Куандо-Кубанго на Ангола, на изток граничи с Каприви, на юг с северо-западната област на Ботсвана и регион Очо-Сондюпа. Броят на жителите е около 210 000 души. Административен център е град Рунду. Първият ни ловен ден започна в 7 часа и си запознах с хората, представители на комуната. What is your name? My name is Shiepo Dinelao Olivia. There's no ranger here. Not here, yeah? След кратко време попаднахме на дири на група слонове. Те бяха от преди ден и половина, според следотърсача ни Крис. Продължихме из буша и спряхме да поговорим в една ферма с две момчета. Те не бяха виждали слонове в района им през последните 4 дни. Това са 3 учителки в познато вече нам училище в голямото село. Аз посетих един урок на млад и амбициозен учител с неговите невръстни ученици. Dokuterepando idvedizione na zimwe tatu tano tambali 1 3 5 7 odd numbers. Nike simos pegantu abana. Ta bane? Ha? Simos wa pegantu abana. Ta bane ko fan? Pira. Kapta bana. Ta bana ko gumo simwe tupu gumo kwa tondi. Mbali daro ta. Tarin ko tarin. Soalnya nasi ikan nambah, jadi menomabin apa perkara sih. Saya ini di bari ada, oke bantu bari kita apa nih kurban. Kamu mungkin kan? След обяда, щом не намерихме пресни следи от слон, решихме да огледаме един участък от река Окаванго. Яко даде сигнал на ловеца, че може да стреля по един хипопотам. Той се скри под водата и ние в това време заехме по-добра позиция за стрелба. Един точен изстрел се оказа достатъчен и огромното животно потъна на мястото си.
Браво, приятеля. Добре започваме деня. Хубав ден, господин Кадрев. Айде да драй, Тодоров. Айде да сложат тъмните очила. Скоро се събраха няколко рибари с техните малки еднодръвки. Търсиха дълго трупа, докато той не изплува сам след 30 минути. Скоро вече се снимахме за спомен с големия хипопотам, който бе първи в колекцията на моя стар приятел. От съседното село се приближиха нови местни жители, очаквайки порция месо. Основната част от него щеше да се разпредели между жителите на няколко села в голямата комуна, от която имахме разрешително за лов. Тази сутрин отново разговаряхме с местния учител дали е получил нова информация от различни хора, наблюдаващи за движението на слоновете. За съжаление нямаше положителни новини. На много места в буша имаше помпи и резервуари за вода, изградени от държавата за местното население. Волови и магарите теглиха такива шейни, в които пренасяха бидони с вода. Върнахме се в лагера и събрахме багажа си. Нямаше смисъл да губим повече време и Яко Ван Хейрен ни предложи втори вариант за лова на слон. Тази сутрин тръгнахме от мотела и след час бяхме в нова територия, където Стивън щеше да ловува през следващите дни. Good, I'm good. Very hard to find you. Is it? My name is Lucas. Stilian. I am from Stilian. From Bulgaria. Okay, lekker. Hello, Jaco. Is it Jaco? Сърдечно ни посрещна Лукас, собственика на фермата. Краси, краси. Ja, en gemeente van Zekrazi. En Stefan. Тук имаше на разположение на гостите 4 удобни бунгала, направени в местен стил. Стивън прострели отново карабината и, доволни от резултата, поехме из буша точно в 12 часа по обяд. В жегата едно гну лежеше под рядката сянка на дърво. Стивън стреля бързо и го повали.
десетото първо животно в Африка. Ходихме половин час, имаше много вятър. То беше легнал под едно дърво. Първото африканско животно на младия ловец, който бе много щастлив. Your first African animal. Congratulations. Thank you. Виж колко голямо вече е това. Духаше много силен горещ вятър и затова решихме да се приберем в лагера на Сянка. Then we can maybe like something like 3:30 or something when the wind goes down a little bit. 3:30, 4 o'clock, so for the best time. Обядвахме, починахме си и около 15:30 излязахме отново на лов. С колата си качихме на един хълм, от който се откри красива панорама на цялата долина. Тази ферма бе с площ от 10 000 хектара и затова рядко виждахме животни. Те бяха доста наплашени и не ни допускаха наблизо. Наблюдавахме орикси, зебри, кудо, но нямахме късмет да ги наближим. Рано сутринта вече бяхме на ход из буша. Когато слънцето се вдигна, издебнахме група зебри. Стивън стреля уверено и скоро намерихме животното. Браво! Any boars? Well, very good hunt, huh? Good stock. He did really well. We got the one which we wanted to get.
it was a little bit difficult. There was many, Yes, and then some had babies, you know, and cannot see everything. But eventually, we got the one that. Той вече имаше вторият си красив намибийски трофей. Преди обяд седнахме в едно укритие до водоем. Само една чернолика импала се приближи до нас. Трофейната й цена бе твърде висока и младият ловец даже не вдигна оръжието си. Късно след обяд той имаше слука и доби хубав трофей от Стимбок. Нито един орекс не ни даде шанс за стрелба, докато не се стъмни. Тази сутрин бе доста хладно, но много приятно за лов. Младият ловец отново имаше шанс и доби прекрасен трофей от Спрингбок. Doodskiet, dan verlies hy mos ook onmiddellik. En al die byfies wat daar van pipi en al die goeders. След закуска дойде време да се сбогуваме с любезният ни домакин Лукас. Morning, all good, yeah. Thank you for everything. Thank you guys. Yeah. Here from Kavango. Тази сутрин се отправихме на запад. Предстояха ни минимум 4 часа път до едно малко гърче, където получихме нов лиценз за лов от местните власти. Настанихме се по обяд в този уютен мотел и разгледахме района му. След час дойде един от нашите асистент-рейнджери и негови колеги. Те добре знаеха къде да ни отведат и се отправихме натам. Все още не можех да повярвам, че в тези сухи места може да са останали слонове. Но, за наша радост, скоро ни показаха пресни следи от снощи. The elephant was last night here, up to tomorrow morning 6 o'clock. Tomorrow, today? Today. Today he was also still here, and he moved this side.
So maybe he's in this, we follow the road and then maybe we found him in this mountain. Животните са идвали на метри от тази къща и нейната зелена градина. След дълго обикаляне успяхме да видим гърбовете на няколко слона. Те бяха на около 2 км от нас. В този район имаше много и все още зелени ниски дървета от вида мопани. Същите дървета, но 3 пъти по-високи има изцяло Зимбабве. Листата и клонките им са основната храна на слоновете. Някои хората му често обсъждаха тактиката на издебване според вятъра на групата животни. We see a young bull over here, and then we see some cows there. There's one bigger bull in there. But according to the guy, to the ministry guy, it's not the identified one. The identified one is a real old bull, and he's always some couple of 100 meters behind the group. When the group moves past, then he'll come. So we're looking to move back a bit, wait for them to pass, and see whether the old bull won't come behind him, because seems to me he's still following the group. But this guy says the younger bulls are pushing him out. So let's not go in and chase them. We move back to a high spot, wait for them to move across and see what happens. Okay. Изведнъж видяхме стадо женски с малките си съвсем близо до нас. Решихме бързо да се върнем назад, за да не ги предизвикаме, ако ни усетят. Тук имаше само млади мъжкари и женски. Нямаше този стар слон, който искаха да ни предложат местните рейнджери. Те имаха в предвид един специфичен възрастен екземпляр, който би трябвало селекционно да се отстреля. Той често е бил наблюдаван в различни села, когато е опустошавал градини и посеви с царевица на хората. И ако ни помоли много тихо да се придвижим според вятъра и да вървим в колона. Опитахме се да приближим друга малка група слонове, които за сега спокойно си храниха. Животните бяха на около 500 метра и бавно се движиха наляво.
Ние вървяхме тихо след тях, следейки един възрастен слон. It's this one, yeah. Яко постави стойката за стрелба на удобно място и даде сигнал на ловеца. Той въобще не се поколева и много уверено стреля, изпращайки куршума между очите. Огромната грамада се строполи на място. Давай бързо. Давай. Ще стреляш в сърцето там. Окей, крази. Наближихме бързо слона и ловецът за всеки случай стреля втори път. Shoot one in the heart, крази. Shoot one in the heart. Hey, no крази! Уискито, да, жадня. It took us a while. We were busy for probably 2 hours. This way, that way, this way, that way. And eventually we identified the old bull. And yes, we walked in on him, went a little bit closer, and he turned for us, and Krazi made the perfect shot. Животното бе възрастно и с очупени слоеви на бивните си. Със сигурност този екземпляр е видял и преживял много за годините си. Бащата и сина с удоволствие позираха за снимки на фона на залязващото слънце. След час бяхме в студиото на познатият ни таксидермист в град Гроутфонтен. Тук сме оставили за обработка много трофеи на мои клиенти. Голям екип от хора се трудеше неуморно и добрите резултати бяха на лице.
Обядвахме в уютен ресторант в центъра на Уиндхук. Насладихме се на пресни морски продукти от Атлантика и отлично вино. Вечерта отлетяхме за Франкфурт и София, отнасяйки много хубави спомени от краткият ни лов в прекрасната Намибия.